рамките на водния проект ще се реконструират 158 км водопроводна и 22 км канализационна мрежа и ще се изградят над 80 км нова ВИК мрежа. Бургас, Несебър, Поморие, Созопол, Приморско, Обзор, Айтос, Карнобат, Царево, Китен, Черноморец, Сарафово и Лозенец ще получат нови системи. Най-големият проект в България е в Бургас. И това е заслуга, между другото, на всички екипи, които са работили през годините, за да се случи този проект. И на всички бивши министри, защото аз съм от 4 месеца, примерно, министър. 5, не знам. Но министрите преди мене са били тези, които са направили възможното тази програма да се случи, тази програма да я има. Общия размер на инвестициите е 460 милиона лева. Те са финансирането е половин милиард. Екоминистърът коментира и темата със строежа на Алепо. Много интересен обект. Не ми прилича на защитна среда, но предполагам, стена, но предполагам, че пред него има и хотел. Може би по проект, че е много хубав хотел. Има си инвеститори, те да кажат какво са искали, какво им е проектирано и какво е направено. Аз това, което знам, непрекъснато слушам на проектанта, кой е била жена му, на охраната, коя е била тъща му, на всякакви различни неща, а не този, който го е поръчал проекта, той да излезе да каже. Министърът уточни, че ще изчака прокуратурата и тогава ще се произнесе по казуса.